Камбазов, 1872 град Берковица. Сменяме за журито. Най-напред излиза детския фолклорен клуб Танцувай за здраве. Техният ръководител е Ирина Стоянова. Те ще изпълнят съвърняшко настроение, китка, автентични хора, Жикино и Кривата. И ако може някой да ми го прочете, ще бъде много хубаво. Повратулкина, селството. Повратулкина, селството. След това са големите, както казваме обикновено. И те са танцували за здраве. Съпорта за журито от техническия екип.